И така, здравейте всички с YouTube или Xbox. Значи, сега правих две състезания. Значи, дано сега да свърша. Скейт Копър, Збом и горе, най-горе вдясно, Falcon. Ай сега само фейлд. Направо само фейлд. Окей, тук го минах. Това... Скейт Копър имам. Много спонсора. О, Фила! И да, имам бая нови коли, ще ги синете след малко. Ще ги покам. Ще почна от най-глупая. Тоест... О, фила ми дават много малко, бе. Ще ги слагам. Някой друг път. Ето ми колите, значи USA, това са Chevrolet Lacetti, Dodge Viper, Mustang, Ford Mustang Boss. Така. Европа. Това е само BMW 320 SI. Япония са ми най-много Mazda RX-7, Nissan Skyline GTR, Zetune, Nissan Silvia, с която съм спечелил бая дрифтове, Honda NSX-R и Toyota Supra. С Supra съм печелил също много състезания. Значи... Окей. Не мисля такова. О, напред съм. Равен Уест на първо място. Рик Скотди от Равен Уест, да. Както виждате, тук даже съм почнал на едно, но тук обаче не съм. Тук го продължи, даже ако направя само едно, това ми се отваря и... То Джапан са най-яките. Тъпо. Стокър. О, той ще е яко. Turning Cars, Pro-tuned, Pro-muscle. Там имам Viper и тук. И аз кем тук. О, с Toyota-та. Ще взема Toyota-та. Супра пило. С отборника ми се каже, не помня, някой тапанар беше и... те набързо го избрах, обаче ми... забравя кой беше. Както не. Оу. Боже... Нюп. Нова писта. На нов мап, той не съм го играл. Нещо ми лагва! Шет! Та си играли ще ми лагва, точно е. Ама то заради клипа, бе. Втори? Кой тапанар е на първо място?
Язовик. Някакъв битак е до мене. Малко трудно ще го минам. Много ми забива. Айде, за ние много, но забива ми все пак. Защото правя клип. Бандикаме все пак. Някой ще каже тие какво като е бандикам. Тако. I'm on the best wheels, man. Ето го е. Gianni Fazio. Съотборничето ми. Вижте там горе на второ място. Много мощен пичага, бе. Yellow Dutches. Yellow Jackson. Yellow Never Kill. Yellow touches, yellow Jackson, yellow never kidding, yellow Jackson. Yeah, they should look like a toothpaste. I can watch you 1 in 10 years. Панар, от подбор съм, ще ти пръдна и ще разбереш къде съм аз. И да знаеш. Изпревариха ме, защото всички са мангали, yeah. Look at me now, yeah. Look at me now. Стар песен. Gianni Fazio на първо място, Тошев на четвърто. Да, той напредва. Да, газ. Тошев на второ място. Gianni Fazio на първо. Двамата съотборници на първо и на второ място. Да, Тошев минава своя съотборник. Нямам пука кой е и къде. Да, дами и господа, това дали ще бъде победа за нашите съотборници от SSC Пролюч. Процунът. Да, дами и господа, SSC напредват, те са двамата. Да. Да, дами и господа, това е победа! Кръща, дръпча. Да, Заки Коуджи! Ама тия на... SSC, ето ме, бе. Тошев, Team SSC, Vehicle Toyota Supra. Hudson Motorsport. Wow. Red Spark Motorsport. Yeah. Стойко Сурмангизи, брат ми. И тук ли зелено, бе? Само последното ми даде филд. Браво! Това е Тошев. In San Francisco. Кобра. Gianni Fazio на 9-то място. Аз съм на последно. Нямаш проблем. Пак ще мина. Всички те обитаци ще ги мина. Минах двама. Скайлайна фърчи, брат ми. Не можеш да караш, направо ще те задмина. Gianni Fazio, как ще правиш така с отборника си, дебелак? Да, дали Тошев ще напредне състезанието, нищо не се знае.